Здравето на Тодор Живков, едно куче, вие изберете породата. Коя? Кой? Кой? А, така. Решил да бяга от България. Едно турско куче от същата порода, на същата възраст, решил пък да бяга от Турция. И някъде там, около Свиленград, се срещат на граница. Българското коли, охранено един гръб, който може да се измери с две пени, а турското дредливо само кожа и кости. И турското коли пита българското. На къде се е запътило българското коли? И българското коли пита, как на къде? Решил съм да мина границата и да заживея от тук нататък в Турция. На свой ред българското куче пита българското. А ти? Та, българското коли пита турското, то пък на къде се е запътило? И то казва, че е решил да избяга през границата и от сега нататък да живее в България. На свой ред турското, който пита, защо си решил да бягаш? Като те гледам, чудесно си охранен, гледан си добре, лъскав, косен, къпан, редовно. И българското куче отговаря, абе, вярно е, ама, лая ми се, бе. В България не ми дава да лак. На свой ред турското куче продължава. Ей, като ти се лае, иди в Турция. Аз имах само това право да лая и заедно с това да гладувам. Та, Гриша, истинската свобода е тази, която ти дава право и да лаеш, и заедно с това да не гладуваш.